И в следващите минути ще говорим по водещата тема – по-късното убийство на Алексей Петров. Знак за какво е това покушение посред бял ден. Ще коментираме сега с Нидал Гафари, който е бивш медиен съветник на Алексей Петров в предизборната кампания, в която участва преди години. Адвокат Людмил Рангелов е тук също. Ще говорим и с бившия вътрешен министър Емануил Йорданов, който ще се включи в разговора дистанционно. Добро утро на всички ви. Добро утро. Ами да тръгнем от това. Според вас какво и кой стои за това убийство? Естествено, трудно ще можем да посочим сега имена, конкретни извършители и поръчители. Това дори и разследващите може би никога няма да кажат. Но все пак, какво и кой може да стои зад това, което се случи вчера? Да, смятам, че господин Петров в този случай се сблъска с своето минало и това е минало с давност десетина и повече години назад. Според мен това не са актуални причини за неговото убийство. Историята е стара и сега се реализира. Вие добре го познавате, работили сте с него, казах, по време на предизборна кампания 2011 година. Може би имате повече впечатление от това, което е той, не може би, със сигурност. Така че, какво виждате? Миналото или настоящето? Кое от двете е така вероятната причина? Тоест, там ли да търсим в миналото или в настоящето причината за това, което се случи? Мир на душата му на Алексейта. Беше много неспокойна душа. Надявам се сега вече да се поуспокоила. Това, което мога да кажа за него от работата, която съм работил, е, че той е много умен, много интелигентен и че е прекалено доверчив. Имахме такива случки, с които на времето бяха го подлъгали много жестоко за тази кампания, че зад него ще стоят 200 000 помаци, почти всички, които са под пагон, всичките клубове по карате, и той им беше повярвал искрено. А то не беше така. Тоест имаше някакво предоверяване. Предоверява се много на охраната си, тъй като имаше един инцидент, който се случи по време на кампанията, при който един човек, с който си имат някаква разправия, тръгва с една брадва да тръгна да нахълтва ушки в къщата. И тогава видях колко непрофесионално беше подредена охраната му. И сега в този случай, който сега видяхме, се вижда, че охраната беше в случая абсолютно безмислена. Както тази охрана, която сега поставяха на нашите политици, абсолютно безмислена, защото знам от един охранител от НСО преди години, който беше казал, стане ли обектът мишена, нищо не може да го спаси. Дали това охрана, че го спаси от снайпер, от бомба, това са глупости. Охраната по-скоро е за да побутва така по-пяните хора около тях, за да не ги целуват баби, дедовци и така. Подценил ли е ситуацията? Напълно. Напълно. При неговата ситуация, с това, което той със сигурност знае и това, което се случва около него, да отидеш да се разхождаш в гориста местност и охраната да хванат стъпки за тебе, които да не са обходили района преди това, смятам, че предоверяване и подценяване на всичко това, което е около него. По-надълбоко в мотиви и причини, господин Йорданов, вие виждате ли връзка? Цяла сутрин и вчера разказахме, че всъщност това е трето покушение срещу него. Третото е успешно. Вие какво виждате назад във времето? Има ли връзка между тези три случая? Трудно може да се каже в този момент дали има връзка между трите случая. Но ако аз разследвах това престъпление, първо щях да се обърна към наказателните производства, които са водени в миналото за предишните две покушения срещу него, а за да се види оттам какво може да бъде изведено като информация и евентуално да се дадат някакви насоки за актуалното. Но има нещо, което предполагам, че може да се е случило. В едно разследване е много важно съдействието на пострадалия. Ако пострадалия не е искрен с разследващите органи, ако той не им предостави информацията, която има, разследването, разбира се, ще върви много по-трудно. Ако това се е случило преди, очевидно ще спъне и работата сега. Сега много случаи коментираме тази година. Убийството на Къро, знаете, след това смъртта на Ангел Христов. Вие всички питам, не само господин Йорданов, той ще е за малко, да, вече
към студиото. След малко ще чуем и неговото мнение. Виждате ли връзка между тези криминални събития, които в кратко време ни се случиха пред очите? Аз продължавам да твърда, че по-скоро причината за това убийство се крие в миналото на... Още по-назад. На господин Петров. Сега, аз с господин Петров съм имал общо 4 срещи, като в периода между 2003 и 2013 година. Първата беше във връзка с малвата, която масово се разпространяваше от медиите, че господин Петров е взел някакви пари от Сретен Йосич и след това не е изпълнил от хората на Сретен Йосич и след това не е изпълнил ангажимента да организира бягството му. Значи на 14 август 2002 е атентата срещу господин Петров. На 16 август екстрадираха Сретен Йосич, макар че това решение беше взето по-рано. Това беше една абсолютна интрига, която не беше верна, защото парите бяха в друг човек. И в тази връзка, след като той се беше оправил от нараняванията от 14 август, имахме една среща, за да се изяснат тези неща. И след това другите ми срещи са свързани с дело, така нареченото дело Октопод. Да, вие представлявахте... Представлявах Пламен Стоянов. Един от задържаните. Един от задържаните. И тъй като там се твърдеше, нали, че това е организирана престъпна група. И че той е лидера за невъзможно, и че той е лидер, пък моят клиент не се познаваше с господин Алексей Петров. И в тази връзка някои неща трябваше да се уточняват. Това е много назад във времето, включително за Йосич. Вие виждате там връзката? Не, при Йосич не. Не, а къде точно? Ами, искам да кажа, че всичките ми контакти с него са били по повод на криминални истории. И вероятно има и други такива. Напоследък той се активизира много в публичното пространство. Появи се в телевизионен ефир, в радио ефир, даваше интервюта. Мисля, че последното му интервю е през юли месец пред БНР. Коментираше актуални политически теми, коментира и това, което се случи с бившия главен прокурор Иван Гешев. Как да си обясним тази негова активност, господин Алгафари? С огромното му желание да участва по някакъв начин в общественият и политическия живот на България. Още когато се кандидатира за президент, по-скоро това беше основната му причина да се откъсне някакси от всичко това, което е миналото му и да се качи на една нова писта, при която да започне да влияе по друг начин на обществения живот. За съжаление обаче, повечето хора, които са в сенките или хора, които са в така наречения underground, знаят много добре, че те остават винаги млади. Те не остаряват. И когато си се занимава по една или друга причина, дали от добрата или от лошата страна си има такъв контакт с онзи свят, който е подземния, винаги трябва да си правиш една много така тънка сметка, че наистина няма да остарееш. При господин Петров, сега аз не мога да твърда, че нито едно от нещата, които са го обвинявали на времето, но само това, че той е бил агент, който е работил под прикритие с тези хора, които са разплакали не една или две майки, със сигурност това е по някакъв начин би могло да му се отрази и на него. И слава Богу, казвам слава Богу, че само на него се отраза, защото има много отмъстителни хора в онзи underground, които биха могли да отмъщават и малко по-широко от него. Другото, което обаче малко ме притеснява, е всичкият този шум. Защото вижте тези хора, за които говорите и за Кърло, и за не знам какви там други от този свят. Всички тези са с прякори. Как пък веднъж не застреляха някой, който е певец, писател? Не застреляха някой композитор? Не застреляха някой балетист, например? Все някакси се случва с хора, с които се занимават, все с едни много-много големи пари, които трудно се доказват откъде и как са придобити. Убийства много, има, но професионални убийства, за които говорите, да. Няма. Господин Йорданов, да ви включим отново в разговора. Знаете, чухте детайли, видяхте място, където е извършено убийството. Вие имате ли усещане, че наистина може да се стигне сега до извършителите, в следващите часове буквално, или да забравим за това? Аз нямам спомен подобно убийство да е било разкривано. Да изредим само имената на Илия Павлов, Емил Кюлев, Фатик и така нататък. Андрей Луканов. При Андрей Луканов нещата са малко по-различни. Там
просто разследването беше провалено от грешки в прилагането на закона при извършване на отделни процесуални действия. Тоест няма да се разкрие това убийство? Това е вашата прогноза от сега? Не вярвам, просто не зная такъв случай. Не виждам и с какво да мотивирам идеята, че ще бъде разкрито убийството, при положение, че имаме две покушения извършени срещу него. По едното има постановена някаква присъда, но... И всъщност интересен детайл е, че този, който е осъден за втория през 2015 година атентат, е освободен през май месец предсрочно. Това е любопитен детайл, не знам дали успяхте да го чуете във вчерашния ден. За мен е по-интересният детайл е, че присъдата му е 10 години, а 10 години е минимума на наказанието за убийство. Да се върнем обратно в студиото. Говорихме преди малко за това, че той се активизира през последните месеци. Вчера се чуха включително обвинения или всъщност по-скоро мнения, включително на бившия вътрешен министър Иван Демерджиев, че Алексей Петров е архитекта на сглобката на властта. Вие какво мислите? Толкова активна ли е била ролята му в политика? Нямам такава информация. Това пак е такъв един слух. Може би господин Алгафари може по-добре да отговори. Все пак е бил част от предизборна кампания заедно с него. Най-вероятно това се е случило, защото той е в много добри отношения с и бащата на господин Кирил Петков, който е много ден в политиката. Много е близък и с Бойко Борисов, независимо от това, че имаше едни търкания с тях. И е напълно логично този човек да се опита по един друг начин да спомогне. Ама той да направи сглобката, смятам, че прекаляват малко с неговите възможности, защото такава сглобка се прави в едни други места, не по ресторанти, по-скоро се прави, както казаха, по посолство. Той го отрече всъщност, още докато беше жив, в интервюто пред БНР, че няма, че му се така преувеличава ролята в тези събития. Със сигурност се преувеличава много. Че сигурно се спомогнал, със сигурност, че нещо се опитал, че е говорил, че е бил някакъв малък мостодняк, но не е той този, който е сглобил тази сглобка. Не е той архитект. Отново да се върнем към призивите от вчера от политиците да се променят службите. Това ли всъщност трябва да се прави в момента? И да ви питам и за неговото желание, което не знам дали е вярно, че искал да се върне отново в ДАНС. Вие знаете ли за подобни желания? Той винаги имал желание да работи в тази сфера. Все пак той е учен в тази посока, преподавател под сигурност. Така че би било му интересно, работил като човек, който в ДАНС и като офицер, би било логично да го иска. Господин Рангелов? Специално по отношение на службите и реформите в службите. Значи службите бяха до такава степен мачкани, реформирани, размествани, че вече никаква реформа не може да ги направи ефективни. Защото хората, които работят в службите, са демотивирани, неорганизирани, постоянните смени в ръководствата, постоянното разместване на постовете и насоките, по които да работят, е до такава степен вече е разрушило тези служби, че не виждам в един кратък период от 5, 6, 7 години как биха могли да бъдат реформирани и да станат ефективни. Господин Йорданов, само да го включим и господин Йорданов, че е така дистанциран. Финални думи от вас. Трябва ли да се промени отново нещо в службите, да попитаме? И мутринските времена ли се върнаха ли пак преувеличават политиците? И ни плашат излишно? Може би има някакъв отглас от мутренските времена, но те са отдавна отминали. Да не забравяме, че това е единствен случай, а и мисля, че тук мотивацията е повече свързана с икономически причини, както обикновено се случва. А що се отнася до реформите в службите, дай Боже да не ги направят. Финално думи, искахте нещо. Правят като Закона за защита от домашно насилие, по-добре да не пипат нищо. Едно изречение от вас. За реформите, за които се говори, в момента ще използват случая, случката, инцидента, за да си разчистят постовете, които искаха преди това да разчистят. Не, това е реформата. Реформата е в Народното събрание и там трябва да мислят по въпроса.
Финално изучение от вас. Искахте да добавите нещо? Не. Това е истината, която казаха и двамата ваши събеседници. Благодаря ви за този разговор. Важен анализ, но ще има още след секунди. Сега обаче ще се върнем отново в близост до мястото на престъплението в квартал Драгалевци. Отиваме, където е Емил Митев. Очакваме повторен оглед на мястото от разследващите, но дали се случва, ще ни разкаже Емо. Здравей отново. Здравей, Росене. Отново добро утро на нашите зрители. Все още не е започнал повторен оглед, ако въобще се случи такъв. Иначе вчера огледите тук продължиха над 6 часа, като радиуса на периметъра беше над 7 км, като постепенно той беше смаляван, като накрая, вече към 7 часа, разследващите, след като са събрали всички доказателства, отидоха и освободиха пътя. И до ден днешен обаче в момента няма полиция или полицейско присъствие, каквото и да било. Иначе ние се намираме съвсем близо до екопатеката, където се разхождал Алексей Петров с неговата спътница. Мястото, където е извършено покушението, е съвсем близо до пътя, който води до Алеко. Много добре е подбран според експертите, с които успяхме да разговаряме преди малко, защото видимостта там е около между 20 и 30 метра, която има от стрелецата, която е изключително комфортна, поне доколкото разбрахме от експертите. Изключително професионално е направено самото убийство и покушение, след което и въпросният стрелец се изтегли абсолютно без никакви проблеми. Иначе, сега ви предлагам да чуем и последното интервю на Алексей Петров, което той даде в тази неделя пред Мария Цанцова. Аз имам достатъчно ангажименти. Поех ангажимент да направя една катедра в университета и съм пред завършване. Искам да оставя след себе си следа. Имам други ангажименти в спорта, карате. Ако е за конкретна цел, за определен време, определено време, със срок и трябва да носи отговорност, да. Например, ако се придаде онази важност, която е необходима на икономическата сигурност, бих отишъл в ДАНС, за да се занимавам с икономическата сигурност. Познавам Борисов, разбира се, много отдавна, както е известно. Познавам също Петко Петков, бащата на Кирил Петков, но това е един човек, който няма как в тези разговори, които сме имали, аз до такава степен да имам роля, че тя да е свързана с това да определим какво правителство да има или пък кой да участва в него. Ние сме, как да кажа, аз познавам тези хора, и Бойко Борисов, и Петко Петков, по край бойните изкуства. Борисов от карате, Петко Петков от айкидо. Съдба. Какъв е видът на оръжието, колко са били изстрелите и дали е действал сам стрелецът или е имал съучастник, това все още от властите не уточняват. Ние очакваме да видим как ще протекат разследваните през днешния ден и дали ще бъде изнесена допълнителна информация, както и дали тук ще продължат повторни огледи. Благодарим, Емо. Ние се връщаме обратно в студиото. При мен вече Николай Кокинов, бивш градски прокурор на София. Добро утро. Добро утро. Вие къде намирате причината за покушението срещу Алексей Петров? Естествено, сега сме в сферата на спекулациите, защото не знаем много детайлите. Може би и разследващите не ги знаят също. Първо да изкажа съболезнование на семейството на Алексей Петров. В крайна сметка няма хубаво убийство, страдат близките. Може би миналото му го застигна. В крайна сметка два пъти вече се опитват да отнемат живота му. На третия път успяха. Алексей беше противоречива личност. Моето първо запознанство с него беше в качеството му на съветник на председателя тогавашния на ДАНС Петко Сертов. Заедно, докато съм бил в прокуратурата, сме подготвили множество акции, операции по линия на организираната престъпност. 2009 година. Много отдавна беше, да. След това внезапно той се превърна в обект на прокуратурата. В смисъл прокуратурата почна да го разследва. Това пък 2011-та, когато пред камери беше арестуван. Точно така. Даже си спомням, че трудно не се намери прокурор всъщност тогава от градската прокуратура. Бяхме така в леко състояние на отвод, понеже до вчера бяхме работили съвместно с този човек, което наложи ръководството на прокуратурата да командирова тогава прокурор от Бургас, прокурора Костов. Който работеше по мити очите. Който, да, имаше вече, беше придобил слава, че работи добре с организираната престъпност. Смисъл беше постигнал успехи с това дело.
И той биде командирован в София и започна всъщност разследването по тъй наречения Октопод, който, за съжаление, от гледна точка на прокуратурата, приключи безславно. А това преобръщане в кратък период от време, 2009-2011, от съветник в задържан и сочен за лидер на организирана престъпна група, вие сега от дистанцията на времето, как си го обяснявате? Ами просто Алексей Петров е наистина широко спектър на личност, с интереси огромни във всички сфери на обществения живот. Виждате, занимава се с преподаване, с обучение, с застрахователен бизнес, с охранителен бизнес, с бойни спортове, кандидат за президент, какво ли не. В крайна сметка, поливалентна личност, и в този смисъл би било много трудно за разследването да достигне до някаква версия, която и да облече в доказателства, дай Боже, ако бъде разкрит извършителя, по линия на по коя линия всъщност е мотива за извършване на това престъпление. Вие сам заговорихте за делото Октопод. Там защо прокуратурата и МВР не успяха? Трудно ми е да отговоря защо не са успели. Очевидно, че не са събрали доказателства в тая насока и в крайна сметка съда се е произнесъл, че не е извършено престъпление от негова страна. Това дело беше и специализираната прокуратура, ако не ме лъжи паметта, и там е приключи. Да, в крайна сметка той се... всичките дела срещу него завършват с това, че така, той печели. Така е, да. Сам заговорихте за миналото и се връщате на там. Тези три покушения, последното от които успешно, свързани ли са помежду си? Един източник ли имат? От едно място ли идва поръчката според вас? Отново сме в сферата на спекулациите. Единствено, може би, Алексей Петров е знаел откъде идва опасността, което пък е наложило да се движи постоянно с охрана. Но както виждате, човек, когато е мишена, трудно може непрекъснато да е в такава кондиция, че да се пази непрекъснато от всеки, от всичко и на всяко място. Виждате, че охранителите даже, предполагам, не са успели да реагират. Нямам и представа с какво оръжие е извършено покушението. Факт е, че жената, която е била с него, е пострадала, което мен лично ме води на идеята, че или автоматично оръжието, или са повече от един изстрелите, или са двама стрелците. Вие като професионалист вярвате ли, че може да се разкрие това убийство? Имате много опит, знаете как се случват нещата през годините. Вярвате ли, че може да се разбере? Не само извършител, но и поръчител. Не знаете ли, за 20-те години, в които бях прокурор, минах през обучение, през Scotland Yard, през Secret Service, през германските служби, точно по линия на тези поръчкови убийства и разследванията им. Тогава те бяха в разцвета си, буквално хорих от местопроизшествие на местопроизшествие, от оперативно съвещание на оперативно съвещание и, както виждате, след толкова години статистиката е близка до нулата. Така че в този смисъл аз не подценявам, че едно такова разследване е лесно. Напротив, то е каскадния принцип, в който извършителя надали знае кой е поръчителя. Посредата винаги има помагачи, които така заличават връзката, ако бъде заловен извършителя. Не съм оптимист, ако трябва да съм откровен за разкриването на това убийство. Най-малкото, пак казвам, статистиката до сега и всичките тези убийства от 90-те години насам, припомнете ми кое е разкрито и кое е с влязла в сила присъда на извършител и поръчител. Аз лично не се сещам. Трудно мога и аз да посочи. Наблюдавахте ли публичните изяви на Алексей Петров през последните месеци? Наистина той много се активизира. Рядко говори през годините, обаче сега в няколко месеца даде серия от интервюта. Наблюдава ги с интерес. За мен Алексей винаги е искал така държавността да процъфтява. На тези години вече, според мен, е стигнал до този извод. Искаше държавата да върви добре, бизнеса да върви добре, специалните служби да си вършат работата, като че ли искаше просто ред и порядък в държавата. Това е моето мнение. А искал ли е той да дърпа конците в службите? Така, чухме преди малко, че може да има желание да се върне обратно в ДАНС, където вие сте го заварили. Ами, вероятно е искал по някакъв начин да се намеси с присъствието си, да спомогне за развитие на държавността. Това е моето скромно мнение. Сега вече личните му мотиви остават дълбоко неизвестни. Може би са били алтруистични, действително. Искал е да помогне просто с опита и с житейския, професионалния и прочее. Според мен той е един успешен човек от гледна точка на финанси и надали е търсил нещо в финансов аспект, някакво лично благоденствие.
По-скоро, според мен, е нормално, когато човек достигне такова финансово ниво, просто да иска да има ред в къщичката му, в държавата му. В последното или едно от последните интервюта той препоръча на бившия главен прокурор Иван Гешев да се оттегли от поста. Това стори ли ви се странно да изказва такова мнение и да се появи? Всъщност малко след като това се чува в ефир, се стигна до тези процеси и Иван Гешев вече не е главен прокурор. Ами може би тогава, пак казвам, той със същите мотиви искал да се успокои напрежението в държавата, защото знаете, че имаше определено напрежение и политическо такова. И някак си беше и трудно политическите сили да седнат заедно и да съставят кабинет, да преглътнат различията помежду си. И според мен Алексей Петров апелираше за това. По отношение на политическите линии, които се чертаят около него, смятате ли, че той може да стои в основата на склопката на властта, да е архитект, както го посочват в последните часове различни коментатори? Иван Демерджиев, цитирам. Ами всичко е възможно, но все пак аз не познавам ежедневието на Алексей Петров. Не зная с какво точно се е занимавал и по-скоро политическите му контакти. Пак казвам, широко спектър на личност. Съмнявам се той да е сглобил настоящото правителство. Или поне аз нямам такава информация. Много криминални събития наблюдавахме, ключови. Убийството на Кърло, смъртта на Ангел Христов допреди няколко месеца беше водеща новина. Вие намирате ли връзка, да питам и вас, между тези събития в кратък период от време? Ами, някаква връзка има дотолкова, доколкото подобен тип престъпления почват да избуяват, когато организираната престъпност усети, че държавната власт е слаба по някакъв начин. Когато не се усеща силата на наказателната санкция, когато справедливостта в обществото куца, когато хората не са доволни от съдебната система или по-скоро от резултатите от нея, виждате непрекъснато възниква инцидент след инцидент, ако щете дори и с пътно-транспортните происшествия, хората имат дефицит от справедливост. Или е много късна санкцията, или е несвоевременна, или е несъразмерна с извършеното. И всичките тия очаквания подклаждат в обществото чувство за безнаказаност, за лоша работа на разследващите, за лоша работа на правосъдната система. И това поражда някакви такива нездрави желания за саморазправа. Това е моето обяснение. Чухте Николай Кокинов, бивш градски прокурор на София. Усещане за безнаказаност. Това е, може би, основният извод, който аз си вадя от последните минути. Това, което си говорихме с него. Останете с предаването, защото предстоят още анализи. След малко бившия шеф на ДАНС, бивш вътрешен министър Светлин Йовчев влиза в студиото. Така че гледайте ни, но първо новините с Ивайло Везенков. Здравейте, започват новините в 8. Огледите на мястото, на което беше убит Алексей Петров, продължиха до късно с нощи. Сигналът за открито тяло и заранена жена е получено около 12:20 в МВР. На място са изпратени няколко екипа на СДВР. Стрелбата се случила в Драгалевци по пътя към хижа Леко. Все още не е ясно с какво оръжие е стреляно. Срещу Алексей Петров имаше няколко опита за убийство. Той е бивша барета, застраховател, секретен сътрудник на службите, съветник в ДАНС, както и кандидат за президент. Той беше арестуван, обвинен и оправдан по делото Октопод за рекет. Алексей Петров беше прострелян, докато се разхожда с трима охранители и своя приятелка. Жената е в Пирогов с огнестрелна рана в ръката и гърдите. Първоначално, когато е докарана, е била контактна. Веднага е въведена в противошокова зала, където са извършени подробни диагностични дейности. След това е въведена в медикаментозна кома и лекарите се борят за живота й. Все още нейната самоличност не се съобщава. Очакваме след няколко минути информация от Пирогов за актуалното й състояние. Разследването продължава, но все още посоката за версиите, поръчителите и извършителите е твърде наясна. Според бившия вътрешен министър Емануил Йорданов, трябва да се прегледат обстойно предишните опити за убийство на Алексей Петров. И още коментари от тази сутрин по БТВ от адвокат Людмир Рангелов, както и от бившия медиен съветник на Алексей Петров Нидал Алгафари. Ако аз разследвах това престъпление, първо щях да се обърна към наказателните производства, които са водени в миналото за предишните две покушения срещу него.
а за да се види оттам какво може да бъде изведено като информация и евентуално да се дадат някакви насоки за актуалното. Но има нещо, което предполагам, че може да се е случило. В едно разследване е много важно съдействието на пострадалия. Ако пострадалия не е искрен с разследващите органи, ако той не им предостави информацията, която има, разследването, разбира се, ще върви много по-трудно. Ако това се е случило преди, очевидно ще спъне и работата сега. Това е минало с давност десетина и повече години назад. Според мен това не са актуални причини за неговото убийство. При неговата ситуация, с това, което той със сигурност знае и това, което се случва около него, да отидеш да се разхождаш в гориста местност и охраната да на стъпки за тебе, които да не са обходили района преди това, смятам, че предоверяване и подценяване на всичко това, което е около него. Протест под надслов «Справедливост за Митко, съд и затвор за убийците» ще се проведе за пореден път в Цалапица до вечера. Местните настояват за справедливи присъди на всички участници в убийството на Димитър Малинов. Близките на убитото момче апелират за незабавно залавяне на сочения за извършител Рангел. Той се издирва с европейска заповед за арест и се предполага, че е в Германия. Продължава и разследването за смъртта на 25-годишния Станислав Станчев от пловдивското село Трилистник. Младият мъж беше в неизвестност от събота и беше обявен за издирване. Вчера кантонер е подал сигнал на телефон 112, че на ЖП релсите край село Труд е забелязал тяло на млад мъж. Установено е, че той е на издирвания. Тялото е приведено в съдебна медицина за извършване на аутопсия. Основната версия, по която работи пловдивската полиция, е самоубийство. Хиляди шиитски поклонници вървят пеша от южен Ирак към град Кербала, за да отбележат празника Арбаин. По този начин, всяка година те отбелязват 40-тия ден от смъртта на имам Хюсейн, третият имам на шиизма. Хюсейн ибн Али е историческа личност, внук на пророка Мохамед. След като загива в битка през 680-та година, е погребан в Кербала. Близо до гроба му се издига величествена джамия, която е един от петте свещени храма на исляма. По пътя си поклонниците получават храна и вода от местните жители. А сега прогнозата за времето и Натали Трифонова. Още новини след час. Добро утро! Очаквани предимно слънчево време и днес. Температурите ще се повишат с няколко градуса. И днес максималните ще бъдат между 31 и 36 градуса. В София след обед се очакват около 31 градуса. Предимно слънчево време и в планините. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 26-27 градуса. Валежи в планините не се очакват. Вятърът там ще бъде умерен. Много хубаво време и на морето днес, и там много слънце, без валежи, температури в курортите ни около 27-30 градуса. Вятърът и там днес ще бъде умерен и вълнението на морето днес ще бъде малко по-слабо. В петък, събота и неделя отново ни очаква предимно слънчево време. Вятърът ще отслабне още, а температурите в страната ще бъдат предимно между 30 и 35 градуса. През първите дни на следващата седмица вече има по-голяма вероятност за краткотрайни следобедни превалявания в страната. В понеделник главно в планинските райони на Западна България, а във вторник и на изток. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. И в минутите след 8 добавяме нови детайли по водещата ни тема – вчерашното показно убийство на Алексей Петров. Извършител, поръчител и мотиви все още остават загадка за разследващите. Сега при мен е Цветлин Йовчев, бивш председател на ДАНС, бивш министър на вътрешните работи. Здравейте! Здравейте! Вие смятате ли, че някога ще се разбере кой уби Алексей Петров и кой го поръча? Аз мисля, че службите ще стигнат, разследващите ще стигнат до версии, които са достатъчно достоверни. Въпросът е дали ще се умеят да съберат достатъчно доказателства, годни за съда.
тъй като поръчковите убийства са изключително трудни за разследване. Към момента информацията, която имаме, публичната информация, ни води нататък, че всъщност става въпрос за поръчково убийство. Вие връщате ли се като останалите анализатори, не знам дали ги чухте в студиото на BTV, назад в миналото на Алексей Петров? Там ли да търсим причините? Вижте, Алексей Петров беше противоречива личност. В различните периоди от живота си се проявявал по различен начин. Като служител в отряда за борба с тероризма, като човек, който по един и друг начин е свързан с силово застраховане, като общественик, преподавател и така нататък. Така че при всички положения, търсейки причините, в момента може да ги намерим и в миналото му, да ги търсим в настоящето, включително и накърняване на интереси за бъдеще. Така че мисля, че към момента е рано да се правят каквито и да се издигат каквито и да било хипотези. Вероятно, разследващите ще имат възможност при така активна добра работа да формират първите реалистични хипотези за убийството едва, може би, в края на този ден. Ще видим, да, ще изчакаме нови детайли, нова информация от разследващите. Аз ще ви върна към 2009 година, когато се пресичат вашите пътища с Алексей Петров. Вие го освобождавате от ДАНС като съветник. Какъв беше мотива тогава? Имаше повече от един мотив. Тогава, само да кажем на зрителя, ставате шеф на ДАНС в този период. Точно така. Той беше съветник в Държавна агенция национална сигурност. Основният мотив е за това, че считах все пак, че човек с такъв профил е недопустимо да бъде на такава позиция в ДАНС. Второто, което е, че такива позиции съветнически не са необходими в една професионална агенция, която има изисквания по закон към за професионална компетентност на ръководителите. Те кое ви притесни в профила му в този период? Аз преди малко споделих. Той все пак е човек, който беше свързан през 90-те години с силово застраховане. Протичал по множество разработки оперативни, които са с множество връзки с хора от криминалния контингент, неизяснен характер връзки. И не само това, и действията му, докато беше в Държавна агенция национална сигурност, също предизвикаха притеснения. По една или друга причина той беше придобил неформална власт в агенцията, посредством която имаше такива правомощия, които не бяха характерни за съветник. Какво имате предвид? Поставяше задачи на оперативни структури. Ако си спомняте, участваше пряко в привикване, така нареченото, на кафе, на хора. Журналисти мисля, че имаше в този период също. Журналисти и хора, за които да кажем, имаха криминални регистрации или които фигурираха в регистрите като свързани с организирана престъпност. Имена на кафе. Помните ли, може да припомните? Аз мисля, че който се интересува, ще бръкне назад във времето. Сигурно го помните, няма как да не ги помните. Нека да не замесваме сега хора преди доста време, които са. Тоест, той е надхвърлил много повече ролята си на съветник, така както го разбираме и разбираме тази дума съветник. Вижте, в времето много, нека да кажем така, властови групи се изкушаваха да използват Алексей Петров като оръжие срещу опонентите си. И в изпълнение на тези си цели му даваха власт, неформална власт, а някой път доста голяма неформална власт, и след това го изпускаха от контрол. И мисля, че точно периода, който казвате, Тройната коалиция, беше един много показателен период. Да припомним на нашите зрители всъщност той как беше осветен. Това е малко преди вие да станете шеф на ДАНС. Имаше скандал с Румен Петков в този период. Може ли да ни разкажете, да ни припомните това, което се случи тогава? Вижте, аз пряко... Вие сте наблюдавал тези процеси от ДАНС тогава? Или... Да, отстрани малко, защото никой не съм бил в тези структури, които пряко са били ангажирани или замесени. Но сте бил в ДАНС в този период, все още не е шеф. Точно така, да. Вижте, тогава стана ясно, че Алексей Петров е служител на оперативно прикритие към Национална служба за сигурност. Това нещо аз го научих по-късно. Когато го научих и всички зрители, не съм го знал преди това. И за мен, както вече казах, аз наистина считам, че човек с такъв, с неговия профил, без значение, не искам в момента по никакъв начин да поставям етикети,
всеки особено, както вече казах, той е човек, който има различни проявления в обществени проявления, да му слагам така етикет и да го инкриминирам за нещо, но считам, че абсолютно неприемливо беше човек с такъв профил по един и друг начин да бъде свързан с службите. Това, което коментирахме и с гостите преди вас, появява се една, може би е спекулация, може да е истина, желание от негова страна да се върне обратно в ДАНС, че е имал в последните месеци, може би години, не знаем. Вие имате ли такава информация? Аз нямам информация, но аз вече нямам информация от това какво се случва в управлението. Възможно ли да иска да се върне и с каква цел там? То е невъзможно да се върне като съветник, защото по мое време ние премахнахме тези длъжности. Това означава промяна в закона, а и не мисля, че някой в момента би се ангажирал с това. Но дали е възможно по един или друг начин пак някой в момента да се изкушил да използва Алексей Петров като оръжие срещу опонентите си, е напълно възможно. И да ви кажа, тези негови публични изяви, ако си спомнете последните, които излезе с коментарите, с публикуването на снимки, като че ли навеждат на такава мисъл? Той се появи в последните месеци по различни поводи. Спомням си включително по един спор за кодекса за застраховането преди месеци. Имаше обвинения към ГЕРБ, ДПС, Възраждане, БСП и Български възход, че те формират някаква коалиция в негова подкрепа. Т.е. той наистина в последните месеци беше постоянно в медиите. Споменах ви тук партии. Има обвинение към него, че той се е намесил в създаването, формирането на, цитирам, използвам думата сглобка, защото така е използва Иван Демерджиев вчера в интервю пред BTV. Вие вярвате ли, че той има такива възможности да формира, да бъде архитект на сглобката на властта? Вижте, определено е човек с качества, след като толкова дълго време се задържа и все пак човек, който има успехи в бизнес. Така че не бива да бъде подценяван от тази гледна точка. Друг е въпросът дали е подходящ за политиката или още по-малко за службите или за изпълнителната власт. Аз си казах моето мнение по този въпрос. Дали през годините е показал доста добри способности да се доближава и да успява така да влезе под кожата на определени политици, както и на определени хора с власт, власт имащи, включително в прокуратурата. Така че не бих се изненадал, ако е намерил начин и подход. Особено ако хората, към които е подходил, не са добре подготвени. Не само от гледна точка на знание по отношение на това как функционира политическата система и как функционират обществените процеси, а по отношение на това с кой говорят и това до какво може да доведе. Понеже си говорим за политика, сега обаче колегите ми дават знак за това, че лекарите в Пирогов ще дадат повече информация за състоянието на жената, която, както знаете, беше застреляна вчера заедно с Алексей Петров. Нека да чуем какво те ще ни кажат за нея, как е тя. Смятаме към този момент, че са успешни. Интубирана е, в тежко състояние, интубирана е. В общи линии ръка и граден кош, както ви казах и вчера. Екипите са си свършили работа, така че към този момент това е най-актуалното, което е. Нощта е минала спокойно за пациентката. Спокойно и добирана. Да. Кога е възможно да бъде разпитана? Това не мога да ви кажа. Значи най-малкото, което е, за да бъде разпитана жената, трябва да бъде в съзнание и да бъде екстубирана. Не е това нещо, тя е интубирана, пак повтарям, ако сигурен съм, че сте наясно какво означава това, това означава, че тя е на апаратна вентилация и не може да говори. В съзнание относително, ако може да се изпадаме в такива подробности, но тя не може да говори. Остава ли опасността за живота? Не. Бихме казали, че вече този критичния момент е преминал, но състоянието ѝ е тежко. Не. Самоличност не мога да коментирам. Молбата ми към вас е да се обръщате по тези въпроси към следствието и към прокуратурата, поради това, че случай е криминален, води се разследване и нямам право да коментирам. Не. Откакто е дошла вчера при нас, тя не е успяла и не може да говори с никого. А раните може ли да кажа, че не Не съм специалист. Съжалявам. Какви са травмите?
огнестрелни рани в областта на предмишницата и градния кош, без проникване в самия граден кош. Това е от един, да. От един изстрел ли е според не мога, вас, да, не мога да ви отговоря на този въпрос. Твърди, има си балистики, не мога да отговоря. Има си балистики, има си специалисти в тази област. Ние отговаряме за медицинската част и в общи линии. Оскъдна е информацията, разбираме ви, но това имаме на среща. Какво тук... предстои от нататък? Какви интервенции се предвиждат? Все пак ще видим как ще реагира и човешки организъм, а не ние на след операцията. И ако се налага допълнителни неща, ще ги правим. Ако не, оздравяване и естествения процес на оздравяването. Екстубиране, възстановяване и така. Тоест обработени са вече? Да, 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 да. А, не, ще преценим. Знаете, че при този тип рани, предполагам сте чували и чели, може да имаме обгаряния, може да имаме отпадане на тъкани. Това са неща, които в последствие излизат и тогава се правят. Сега в момента е твърде рано да говорим. Най-тежкото обаче е минало. Да, бих казал има така. Има ли охрана при нея? Е, разбира се. Разбира се, има. Всичко, което е, след оперативно като лечение при всеки един пациент. Нали, в зависимост от нуждите. Нуждите са променливи. В момента правим всичко, което е и по правилата. Да. Благодаря, колеги. Да, добре, кога благодаря. Ще дадете още информация? Ами, информацията в момента е много скъдна. Ако има, надявам се следващата информация, която да ви дам, че пациентът е жив, здрав и сме го изписали. Кога? Ще виждали. Не мога. Чухте лекарите от Пирогов за състоянието на жената, която беше застрелена също, беше стреляна по нея вчера. Това, което всички очакваме, е да нейния разказ, това, което тя е видяла, важни, може би, нейни впечатления от това, което се е случило. Връщаме се обратно в студиото с Светлин Йовчев, който ни гостува, бивш вътрешен министър, също бив шеф на ДАНС. Говорихме много за ролята на Алексей Петров в годините в ДАНС. Заговорихме и за политика. Вчера Слави Трифонов зададе много въпроси. Това, което преди малко коментирахме, дали е възможно Алексей Петров по някакъв начин да е влиял в създаването на кабинета. И той насочва именно към това дали да се търси някаква връзка с случилото се с Иван Гешев. Задава този въпрос, взрива срещу Иван Гешев. Вие виждате ли пряка връзка между всички тези събития и това, което стана с Иван Гешев? Икаро, неговото убийство. Доколкото убийството на Красимир Каменов не е ясно, много версии, включително и версии, които излизат извън територията на България, то определено няколко неща се случиха за един кратък период от време. Това са връщането на Ангел Христов, който почина по мистериозни обстоятелства тук на наша територия. Това е атентата срещу главния прокурор, бившия главен прокурор Иван Гешев и сега в момента покушението срещу Алексей Петров. Случвайки се за толкова кратък период от време, могат да се издигнат хипотези да се търси връзка между тези неща. Дали има или няма, това вече е въпрос на събиране на информация. Но при всички положения, аз си позволих при една ваша колежка да го споделя това, когато има сериозна трансформация във властта, обикновено това води до турбуленции във всички обществени сфери, включително и в организираната престъпност. Така че е възможно да има такава връзка. Да върнем назад лентите отново към другите случаи с Алексей Петров. Вървим към финал на разговора. Не бяха разкрити поръчителите. Имаме само един задържан извършител, или поне това си спомням аз, по един от атентатите срещу Алексей Петров. Слаби ли са разследващите? Защо не се стига до върха на тези поръчки? По различни причини. Не бих казал, че са слаби разследващите. Доста има хора с много опити, с добри познания, които са в състояние да проведат разследване. Но вижте, през годините, особено в 90-те години, много от делата по принцип бяха провалени, може би поради намеса в разследването, такава, която да попречи достигането до извършителите. А също така и това, което споделих. Изключително трудно се разследват такива престъпления поръчкови. Значи едно е едно престъпление, което е извършено, да кажем, по някакви емоционални подбуди, което няма подготовка или пък има подготовка, на която не е направена продължително време с големи ресурси. Друго е едно престъпление, което
разполагат с големи поръчителите, с големи ресурси, подготвили се го дълго време, както може би в случая става въпрос. Разследването и разкриването на престъплението е трудно. И пак ви казвам, аз съм убеден, че колегите ще достигнат, може би, до истината. Други въпрос е дали ще могат да съберат достатъчно доказателства, за да я докажат съда. Това ли е финал на тази поредица от тежки криминални събития според вас или ни чака нещо друго? О, трудно ми е да кажа, но това вече тук зависи от действията на Министерството на вътрешните работи и службите. И тук трябва да има една изключително засилена, проактивна в момента работа, за да не се допуснат по-нататък сред криминалния контингент, много активно, за да не се допусне продължаване на това нещо, защото това е нещо, което е недопустимо в една правова, демократична държава и което вреди на имиджа на България изключително много. Обвиняват службите, че не са подготвени. Това, разбира се, са политически обвинения. Вие виждате ли причина сега те да бъдат реформирани, да има смяна на шефовете им, да има сериозна реформа в тази сфера? Смяната на шефовете не е реформа. Аз си позволи да го кажа и при ваши колеги. Това са в момента едни политически лозунги, които се издигат с цел да смениме тези хора и да сложим други, които считат съответните политици, ще бъдат лоялни на тях. Тоест, пак някакви опити да използваме службите, да прикриват нас и да мачкат опонента. Това е изключително вредно. Хората са добре подготвени, а реформа е необходима, но тя не трябва да започва с смяна на шефовете на служби. Ако не знам дали имаме време, но вижте, ние имаме съществени заплахи, които в момента нямаме отговор. Киберзаплахи, хибридни заплахи, които идват. Вижте, в момента системата за защита на националната сигурност не работи. Ние имаме в момента действия на Русия изключително агресивни в Черно море. Имаме, декларираха Съединените щати, че това пък е зона на стратегически техен интерес и нито е свикан консултативен съвет за национална сигурност при президента, нито съвета по сигурност към Министерски съвет. Политиците, включително и тези, които са в изпълнителната власт, те излизат и правят коментари и дават оценки на това нещо. Къде са нашите действия? Разбирате ли, не работи. Тоест, реформа е необходима, но тя не е свързана пряко с смяна на шефовете на служби. Благодаря ви за този анализ в последните минути. Светлин Йовчев ни гостува, бив шеф на ДАНС и вътрешен министър. Сега обаче ще си говорим още за пътя на Алексей Петров във времето. През годините Асен Иванов, който е заместник главен редактор на BTV новините, сега е тук в студиото, но и криминален репортер. Ние заедно с него във времето следихме част от процесите. Даже вчера гледах архивните кадри и сме двамата на кадрите от атентата през 2015 година. Точно така, 2015 година аз си спомням, че отивах на работа и разбрах това, което се е случило с Алексей Петров и бях изпратен, за да отразявам това криминално събитие. Там сме на кадрите. Да. Но да навлезем по-назад, да, във времето още да се върнем, когато аз още пък не съм бил криминален репортер. Да припомним атентатите, това, което се случи на Алексей Петров през всички тези години и къде да търсим, и ти твоето мнение да кажеш, къде да търсим мотивите, причините за това, което му се случи вчера. Докато слушах вашия разговор с господин Йовчев, между другото много интересен, много ключови неща каза той. Гледах на стената и хронологията на това, което се случило на Алексей Петров. Наистина, по ирония на съдбата, точно преди 21 години, на 15 август 2002 година, пред басейна Спартак, той беше прострелян. Аз бих направил паралел, тъй като слушах и разговорите ти с другите събеседници, всички казват, застига го миналото. Да, вероятно го застига миналото, но сега дали има връзка между поръчителя на стрелбата преди 21 години и сега, едва ли може да се даде конкретен отговор, но със сигурност има един паралел, който ми прави впечатление. И то е, че тогава Алексей Петров също и беше направил заявка, че ще се върне в службите, които беше напуснал преди това, и то на висок пост, и то за да официализира властта, която се говореше, че има неофициално. Той трябваше да се върне тогава, такива бяха, разбира се, слуховете, такива бяха спекулациите, че ще се върне през 2002 година като шеф на НСБОП, службата за борба с престъпността, антимафиотите. А сега, както се говори и се спекулира, неговата заявка беше ясна при Мария Цънцурова, че той е готов да се върне в службите, за да помага в един или друг начин на държавата. Много важен елемент, друг, който според мен се избягва. От години Алексей Петров говори за икономическата сигурност. Ако си спомняш, делото Октопод започна след като Алексей Петров даде едни интервюта
в посока, че има проблем с банковата система, че има проблем с КТБ, нещо, което след това се оказа по някакъв начин вярно. Но тогава, точно когато той започна да говори за икономическа сигурност в България, започнаха и проблемите му по делото Октопод. Тоест, когато той се активизира, ето виждаме го даде серия от интервюта последните месеци, включително това, което казваш, намека, че би могъл да се върне в ДАНС, да помага по някакъв начин, да бъде съветник или някаква друга роля, не знам точно каква. И след това го застигат подобни събития. Това е естествено спекулация. Разбира се, това е спекулация, но тук се връщам на думите на Цветлин Йовчев, който каза, няма как човек с такава визитка да бъде на толкова висок пост в службите. Това е ясно. Тоест, ясно е, но може би ще се случи за втори път. И когато Алексей Петров беше осветен като съветник на Петко Сертов през 2009 година, ако не се лъжа. Да, точно за това си говорим преди малко. Тогава това беше наистина доста интересен елемент от връзката между реалната власт, която притежават службите и организираната престъпност. Тоест Алексей Петров в един момент рязко с това осветяване от тъмната страна на бизнеса и на тъмната страна на нашето общество се оказа от светлата страна и разследваше хората, които реално се говореше, че има контакти с тях. За кафетата да ви кажа маргините, ако не се забрави нашите зрители, бяха викани на кафета той не ги спомена, затова казвам, че... Да. И другите, осветяването му стана всъщност след като беше направил връзка между Румен Петков и братя Галеви, не така беше? Да, тази среща взе главата тогава на Румен Петков, като вътрешен. 2008 година, 2008, този период. Да. Отиваме към 2015-та. Споменах, че съм го отразявал този случай. Спомням си, че тогава той не беше много активен, не искаше да говори след като му се случи това, но беше стрелян с гранатомет по автомобила му, бронирана кола и може би това го спаси тогава. Такива са ми спомените. Доколко си спомням, имаше и друг елемент, че такъв беше ъгъла на стрелбата. Това много интересно, защото може би част от зрителите знаят, но Алексей Петров има частна улица в София, така начената улица Арарат, която е заградена с бариери. Това е от години. И когато той излиза от улицата, тя тръгва по една, която е надолу към центъра и има един Т-образен завой. Точно на този Т-образен завой го чакаха хората с гранатомета. В храсти ли бяха скрити? В храстите. И реално, колко си спомням, тогава ъгълът, по който бяха стреляли, беше припознал снаряда покрай колата и това по някакъв начин го спаси. И разбира се, тогава реакцията и на неговите охранители, които ни дадаха газ, избягаха. Много интересен елемент от вчера, който днес ще разработваме, надявам се и в новините, е именно освобождаването на човека, който е организирал тази стрелба, украинеца Логвиненко. През май тази година. През май тази година. Месец. Много интересен елемент. Това е тогава се издирваше една група от украински лица, въобще граждани на бившия Съветски съюз, защото там малко са пообъркани, и той беше арестуван и беше осъден. Получи 10 години затвор за участието си в опита за убийство. Това е Роман Логвиненко. Да. Точно така. През май тази година той кандидатства като всеки, който има право да кандидатства за предсрочно освобождаване от затвора. Доколкото знам и това, което проверихме, е, че администрацията на затвора казва, че той не се е поправил и че не може да бъде освободен. Градският съд и прокуратурата казват, че не може да бъде освободен, защото не се е поправил. Но на втората инстанция, апелативният съд, който е окончателен, решава, че той ще бъде освободен. Въпросите са много. Къде е този човек? Има ли връзка по някакъв начин с сегашния атентат, който се оказа успешен срещу Алексей Петров? Какви са мотивите и основанията за неговото освобождане, при положение, че има толкова много данни, че той не му е мястото навън? Четох, че е експулсиран, но не знам дали е вярно. Не сме го проверявали това. Да, такива версии в медиите се появиха. Но трябва да видим, да, наистина какво се е случило с него. Вчера обаче, да върнем вече след 2015-та, последния, успешния атентат срещу Алексей Петров. Какво според теб се е случило, та той е подценил, имайки предвид това, което му се е случвало вече два пъти, какво е подценил, за да му се случи това? В крайна сметка един човек не може да живее със сигурност вечно с заградено на 360 градуса от охранителите си. Това е абсолютен факт. Имайте предвид, че все пак
какъвто и стрес и каквато и заплаха да живее човек, той със сигурност има нужда от малко лично пространство. Това, което вчера ми разказаха, е, че точно това е правил Алексей Петров в планината, и то не е много рядко, с тази жена, която е била и негов треньор, кондиционен партньор. Т.е. тя е била много добре подготвена за преходите в планината, са имали традиция да ходят. Т.е. моето обяснение, логика е това, че охраната му, която е била с него, е останала малко по-назад. Но това не е било нещо, което е нещо, което се случва сега. Най-вероятно това е било негов маниер, негов начин да си почива или начин да се отдели от всичко. И то е използвано. И следение е виждано, че има такива пропуски, че това може да се случи отново. Разбира се. Вероятно, това е... Най-вероятно този пропуск е използван. Въпросът е, че разбира се, ние не знаем много подробности от това как е стреляно, с какво оръжие, от какво разстояние. Това е неща, които ще се разберат малко по-късно. Финално само с едно-две изречения. Твоето обяснение като криминален репортер с богат опит, каква може да е основната версия и каква ще бъде на разследващите от тук нататък? За мен във всяко едно такова престъпление трябва да се търсят парите. Със сигурност има икономически елемент в това престъпление. Сега спекулациите, че неговото завръщане в опит за завръщане в службите води до някакъв атентат, ми се струва малко вероятно. Така че според мен трябва да се тъчи икономическите елементи. Бизнес. Все пак Алексей Петров е част от един доста голям, светъл икономически бизнес, а не знаем какво стои и зад там, където е сянката в бизнеса. Благодаря ти много. Сега ще се върнем още назад във времето с бившия вътрешен министър Цветан Цветанов, който, когато ще включим директно. По негово време през 2010 година се стигна до шумната акция Октопод и ареста на Алексей Петров. Здравейте! Всички помним този арест с белезниците, с това, че той беше на земята. Вие смятате ли, че беше грешка този арест години по-късно? И да ни кажете каква беше ролята на Алексей Петров в държавата в този момент, когато го задържахте? Здравейте! Първо, от дистанция на времето мога да кажа, че не беше грешка неговото задържане. Може би допуснахме грешка по публичният арест, който беше направен. Но доказателствата, които имаше в началният етап на разследването, съда се произнесе и остави Алексей Петров за постоянна мярка задържане под стража. Това обаче, което се случи след това, и понеже коментираме много вторият опит за атентат 2015 година, аз бих казал, че тогава всъщност стана и развитието по същество по делото Октопод, защото знаете, че прокурора наблюдаващия беше отстранен. Знаете, че имаше прокурор от Плевен, който оказваше въздействие върху основния свидетел Георги Цветанов да си отегли показанията. След това Висшия съдебен съвет отстрани този прокурор. След това Георги Цветанов почина при неясни обстоятелства и това всъщност демотивира много от другите свидетели, които се отказаха. И също така нека да припомня, че 2015 година също и съдя Ченалова започнаха нейните процедури по нейното отстраняване от съдебната система. Да, те не бяха свързани само с делото Октопод. Но само да ви питам, наистина в този момент, когато го арестувате и той е на земята с белезници, той какво влияние имаше в държавата? Кой беше Алексей Петров в този момент? Алексей Петров винаги имал политическо влияние и сериозно присъствие сред организираната престъпност. Имаше сериозно влияние и върху политическите и икономическите процеси в страната. Но вие го арестувате нека малко да след като той е бил съветник в ДАНС. Това си говорихме преди малко с господин Йовчев. Буквално година и нещо след като той е бил съветник в ДАНС. Защо? Как се стигна до този арест? От съветник в задържан и сочен като лидер на организирана престъпна група. Как става този преход? Точно това исках да обясня, че той имаше сериозно политическо влияние още във времето, когато Георги Първанов беше президент на страната. И 2001, мисля, че беше в началото, когато тогавашният вътрешен министър Емануил Раданов по предложение на тогавашния председател на НСС, Алексей Петров, беше назначен в ДАНС като служител под прикритие.
След това беше съветник в ДАНС, но нека да припомня, че 2009 година започнаха мащабните операции срещу организираната престъпност и тогава бяха задържани и групата за отвличанията, имаше и поръчковите убийства и Алексей Петров беше част от целият този общ натиск, който направи държавата, за да си отвоюваме държавата от подобни лица, които въздействаха върху политическите и економическите процеси с криминални способи и методи. Господин Цветанов, обаче да кажем на зрителите, това... делото се провали и в крайна сметка платихме над 1 милион и не знам колко лева заради това, че това дело се провали и ни осъдиха в Страсбург. Алексей Петров също спечели да, дело там. Само да спомена нещо. Делото се провали, но нека пак да припомня 2015 година. Знаете какви бяха репресивните административни мерки срещу Светозар Костов, прокурора, който работеше по това дело. Нека да си припомня също за Ченалва, за основния свидетел. Знаете ли, че имаше хора, които бяха потърпевши от действията на Алексей Петров и неговата група, но не искаха да се осмелят да свидетелстват, защото знаят, че един процес, когато е дълъг, той винаги завършва с оправдание, с оправдателна присъда, което, разбира се, отново връща тези лица в политически и обществения живот на страната. С едно изречение, вашето разбиране за това, което се случи вчера, коя е основната версия, основният мотив за това по-късно убийство? Основният мотив са натрупаните деяния, дали са чисти, дали са нечисти от Алексей Петров, и опита за овладяването на сектора за сигурност от политическите партии, които днес управляват страната. Защото Алексей Петров беше ключов, поне от това, което издиеше публичното пространство, за връзката между Борисов, Кирил Петков, чрез бащата на Кирил Петков. И овладяването на службите минава с промяна на законодателството и отстраняването, възможността да има указ на президента Румен Радев за назначаването на висшите професионални фигури в системата на МВР. Точно тук си задаваме въпроса, защо някой иска да овладее службите и защо искат по този начин да го направят, по който всъщност няма да помогнат на обществото, а ще задоволят определени нечисти интереси, не обслужвайки интересите на държавата и на сигурността на страната. Бившият вътрешен министър Цветан Цветанов в ефира на тази сутрин. Благодаря ви. Ние продължаваме, разбира се, с тази тема и по-нататък в предаването. След малко обаче ще има още любопитни гости. Министъра на околната среда и водите ще влезе с по-важни теми в студиото на тази сутрин, така че гледайте ни. Добро утро! Днес ни очаква предимно слънчево време, ще духа слаб, а в източната половина на страната умерен вятър от северо-исток. Температурите ще се повишат и днес максималните ще бъдат между 31 и 36 градуса. В София се очакват около 31 градуса след обед. Предимно слънчево и в планините ще духа доумерен вятър от изток, северо-исток. По най-високите върхове вятърът ще бъде южен. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 27 градуса, на 2000 метра около 19. И на морето много слънце днес. Там ще духа предимно умерен северо-источен вятър. Вълнението на морето днес ще бъде малко по-слабо. Температурите в курортите ни между 27 и 30 градуса. В петък и през почивните дни също ни очаква предимно слънчево време. След обед над планинските райони ще се развива купаста облачност, но вероятността за валежи е малка. Вятърът ще отслабне, а температурите в страната ще бъдат предимно между 30 и 35 градуса. През първите дни на новата седмица вече има по-голяма вероятност за краткотрайни следобедни превалявания. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Тази сутрин продължаваме с другата водеща тема от последните дни – шпионската афера в Великобритания с българска следа. Знаете, трима българи бяха задържани по подозрение, че са работили за руските тайни служби. Сега нови подробности очакваме от кореспондента ни в Обединеното кралство Васил Христов. Здравей! Ти вчера разказа всъщност, че те са се представили, тези трима българи, за журналисти, че са имали прес-карти. Какво още научи?
Добро утро от Лондон. Липсата на официална подробна информация, освен изложената до момента, изважда на преден план факти, като например този, че имейла на лидера на групата, който неофициално оповестен, съдържа дори инициалите 007 от известния шпионски филм за Джеймс Бонд. Но като оставим на страна това, Орлин Русев, който се счита за лидер на тази тройка, който остава някакси в сянка в този скандал до момента, е арестуван в къща за гости на крайбрежието на Грейт Ярмът в Норфолк, който се оказва, къщата се оказва собственост на българка. Нейното име е Ирина Първанова, тя е 47-годишна бизнесдама, за която няма информация да е замесена в разследването. Тя е купила имота за 220 000 паунда през 2021 година. Свидетели разказват, че след ареста на Русев огледът е продължил няколко дни и е имало много полиция. Не е ясно дали Русев е плащал наем, за да живее в тази къща. Другите арестувани по подозрението в шпионаж, Бисер Джамбазов и Катрин Иванова, са живели в малък едноспален имот в севера на Лондон от 5 години, а собственичката на апартамента, в който те са живели, не ги е познавала. По нейни думи, тя е била уведомена от полицията за случилото се и дори е мислила, че те са по граждани. Когато е направила оглед на апартамента, установила, че той е в доста занемарено и лошо състояние, както се изрази тя, неуютен дом, в който няма дори семейни снимки. Това са новите неща. Към момента те не са много, но вероятно всичко ще придобие малко по-завършен вид, когато стане ясна и датата на съдебното дело, което ще разгледа мярката за неотклонение на тримата задържани. Благодарим ти, Васко. Да, чакаме развитието в съдебната зала. Сега се връщаме обратно в София. В студиото ни е Юлиан Попов, министър на околната среда и водите. Но извън ролята ви на министър в тази сфера, да ви питам този сюжет дали ви изненадва с българите замесени в евентуален шпионаж. Тази история, която идва от Великобритания. Интересно е, не ме изненадва. Шпиони има, не е изключено някои от тях да имат. И че могат да имат роля в изборите, защото чухме, че някои от тях са били в изборни секции. Да, дали тези неща са свързани? Аз общо взето съм склонен да изчаквам заключения на разследващи и съдебни власти, преди да правя заключения. Така че дали тези две неща с изборите и шпионската дейност са свързани? Трудно да спекулирам. Няма как обаче да не ви питам по водещата тема убийството на Алексей Петров. Вчера кабинета беше изключително мълчалив по отношение на това, което се случи. Единствено чух военния министър да казва, че не е в неговата компетенция. Вероятно и вие това ще ми кажете. Но все пак вие сте част от властта. Знак за какво е това убийство? За какво говори в посока стабилността на държавата и възможностите да се справи с подобно престъпление? Не е в моята компетентност, разбира се. Не бих коментирал преди да са ясни фактите на самото разследване. Аз много се надявам, че разследването ще напредне бързо, за да има факти, които реално могат да бъдат коментирани. Бих призовал да не се правят прекалено волни спекулации за това какво може да означава подобен акт. Но има обвинения много от различни политически кръгове за това, че Алексей Петров може да е влиял в създаването на кабинета, от който вие сте част. Вие вярвате ли в тази теория? Не вярвам въобще. Няма как да вярвам в подобно нещо. Няма как да бъде свързано. И Слави Трифонов вчера зададе въпроси за среща Петков, Кирил Петков, Алексей Петров. Задава въпроси НСО, защо сега охранява Кирил Петков, генерал Атанасов, Христо Иванов, дали има заплаха срещу тях. Вие знаете ли и в тази посока какво се случва? Не, предполагам, че охраната първо е нормално нещо да бъдат охранявани хора, които... Дали са свързани събитията? Не мисля, че са свързани. Не виждам каква би могла да бъде връзката по-скоро. Охраната, доколкото знам, е свързана с възможни заплахи, свързани с, или дори не заплахи, ами възможни рискове, свързани с българската позиция по отношение на Украина, но отново ясно искам да спекулирам точно какви са
основанията. Влизаме във вашия кабинет. Вие вече 2 месеца сте министър там. С какви сериозни проблеми се сблъскахте? Защото те наистина са сериозни. Непрекъснато говорим за казуси, свързани с министерството. Сериозни казуси има. Те са, говорим постоянно за тях, защото те са много близо до хората. Най-сериозни, с който се сблъскахте в първите дни? Не бих казал, че съм се сблъскал с нещо, защото аз познавам доста добре работата на Министерството и на този сектор, както и основните проблеми, свързани с околната среда в България. Министерството на околната среда и водите има много широк спектър на работа, и контролен, и санкциониращ, и покрива много широка територия от Натура 2000, която е една трета от територията на страната. Има 15 регионални инспектората, управлява 3 национални парка и така. Да ви насоча тогава морето, морската вода, защото знаете какво се случи в Украйна. Много въпроси имаше. Чиста ли ни е водата сега? Можем ли да сме спокойни? Значи това е по отношение на Украйна и морето, това не е екологичен казус въобще, но изключително интересен и отне огромен ресурс от наша страна и не само от наша страна, от други министерства на здравеопазването, на туризма, на други правителства. Аз бях в много близък контакт и продължавам да бъда с министъра на околна среда на Румъния, на Украйна, Европейската комисия и така нататък. Много странно в България започна да се надига една много сериозна паника, че избухването, взривяването на Нова Каховка в Украйна може сериозно да замърси морето и крайбрежието, българското и румънското крайбрежие. Наблюдението какво показва? Наблюдението показва, че няма никакво замърсяване. Това е доста логичен извод, тъй като все пак Нова Каховка, той е много голям язовир, 27 пъти колкото язовир Искър, питейна вода. И тази питейна вода, слизайки надолу, повлича къщи, буклуци и така нататък, някакво количество машинни масла, но всичко това първо въобще не стигна до България. То се, така се каже, се издухва от Дунава навътре. Вече след 2 месеца то се е разпръснало и абсорбирано напълно от морето. Така че самият риск беше много-много нисък, не че не съществува, но е много нисък. Ние наблюдаваме не само състоянието на морето, но наблюдаваме и риска, какво би могло да се случи в следващите 5-7 дни и така нататък. Работим с няколко научни института, с Военноморското училище, с Института по океанология. И няма нищо притеснително? Не, няма нищо притеснително, но единствените притеснителни неща са замърсявания, които ние сами си причиняваме локално. Ходихте до Крапец, видях ви там заради незаконно къмпингуване върху дюни. Табелите там, които трябваше да се появят, ще решат ли проблема? Не. С табели проблеми не се решават, но проблемите се обозначават. И това беше една акция, която за нас беше много важна. Тя не е първият опит на Министерството на околната среда и водите да наложи някакъв контрол върху неправомерното използване и деградация на дюните. Но това е част от една много дълга и продължителна борба, която ние ще спечелим в крайна сметка. Част от тази борба е просто хората да разберат стойността на дюните. Дюните са една изключително ценна природна даденост, която трябва да бъде охранявана, трябва да бъде съхранявана. Тя е ценна както от природна гледна точка, така и от икономическа. Ние не можем да газим по тях с джипове, да паркираме, да слагаме каравани и така нататък. Трябва да ги опазим и затова аз апелирам към всички да се отнесат с по-сериозно гражданско внимание и да повишим образоваността си за този тип природа. Не е само дюните, българското Черноморие е изключително ценно и богато на природни дадености, които ние трябва да съхраним, ако искаме първо да си съхраним природата, но после да имаме една икономика около Черноморието, която е
по-високо стойност на, с по-висок природен продукт и по-качествена и да имаме по-високо качество на живот. Съзнавам, че отварям теми, за които може да се говори дълго време. Мога да. Да ви питам и за въглишните централи. Ключов въпрос. Държавата какво ще прави тук нататък? Кратко да отговаряте, защото нямаме достатъчно време днес в този ден. Държавата може малко да направи днес, защото пазарът в много голяма степен в момента определя тяхната съдба. Ние може да видим, сега преди малко видях, че България е страната с най-голям спад на въглеродните емисии в първото тримесечие в рамките на Европейския съюз. Това е просто защото миналата година и по-миналата година цените на електроенергията бяха много високи. Всички централи работеха до максимален капацитет. Цените паднаха. Това е вероятната тенденция по-нататък. Те просто няма да могат да издържат икономически на пазара. За въздуха, друга тема, сменям, както казах бързо, темите. Какво прави Министерството? Министерството имаше данни, знаете, за няколко български града с много сериозни проблеми с качеството на въздуха. Пловдив беше осъден. Вашите действия в тази посока? Едно от действията е, че ние спечелихме делото. Така. Това трябва да се знае. Имаше заведено дело срещу България, ние го спечелихме. Това мене не ме успокоява, защото качеството на въздуха е много важен фактор за околната среда и за здравето на хората. Качеството на въздуха в общо взето в България се подобрява, не с тези темпове, с които аз бих искал. Прави се много и ние ще продължаваме да правим много по отношение на контрол. Аз много се надявам, че всички градове в България ще ускорят подмяната на отоплителните си системи, което е основен източник на замърсяване, също на автомобилния парк и особено на градския транспорт, който лично според мен трябва да се електрифицира напълно. Каним ви отново да гостувате, по-подробно да говорим по всички тези теми. Благодаря ви много, Юлиан Попов. По-спокойно време ще говорим по-дълго. Благодарим отново за този разговор. А сега ви останете с BTV. След малко ще има новини. Ивайло Везенков ще ги представи и продължаваме с още теми в тази сутрин.